Doamne, lege întocii de mi, ostane știi, ște si daleci от сърцето ми. Излъгах те, макар че исках да го вярвам. Опитах се да следвам твоите желания, да бъда с теб това, което съм с другите. Излъгах те, че не боли като раняваш. Дори оттата ще се върна, даже за теб и да съм пътна. Твоя свят ще обърна и те е страх, но искам да се върна. Дори оттата ще се върна, даже за теб и да съм мъртъв и жив и мъртъв. Твоя свят ще обърна и правиш ме и искам да се върна. Балет Магаданчи, група Куко Бенд. Уважаеми зрители, в събота беше Тодоров ден. От тогава ме мъчи един въпрос. На Тодоров ден Кобилкина има ли имен ден или не? Я не знаю. Я не знаю етат отговор. Но знам, че сега при мен ще влязат четиримата актьори! Краци Радко, Мария Бачев, Тодоров, Жанов, Иво Сиромахо! Биби, отивай там и си говори, моля се, аз съм не участвам. Моля те. Вие да, Хабиби, да нямате някаква лекция тук. Не, не. Излез. Моля се, излез, първо се представи, кажи кой си. Кажи кой си. Това е... Много е хубаво тук, Хабиби. Да, кажи първо кой си. Ах, неговата майка. Кажи първо кой си. Кажи кой си. А да го ибам, ебам и снега. Да, кажи. Дето Хабиби ме посрещна. Ей, гледай тук. Неговата майка. Много сняг, Хабиби. Ами сняг е тук в България така. Затрупа ми хамилата. И понеже няма аларма, докато я намира, Хабиби, 20 коли изрових в снега. Ей, Хабиби. А? Кога е тая ламарина, Хабиби? Чиста мед, Хабиби. Моля ти се, махни се от тук. А, да. Ще пробуда с химикалката, ще убия, разбираш. Ау, в сърцето ли, Хабиби? Не, където иде. Махни се, отиди там и си говори това. Калима, шапти де. Калима! Ей, хубав стол, Хабиби. Твой ли е? Искаши, аз съм. От кога те карам да се представиш? Представи се. От кога, Хабиби? От преди малко. Ало, Хабиби. Да, давай. Аз съм Ибн Ебн Ал Хамил. Внук на великия Ибн Ебн Ал Овца. И син на баща си Ибн Ебн Ал Коза. И майка си Ибна Ебна Ал Катър. Това с майка ми е срамна история, Хабиби. Айде, моля, ти си ни разказвай. Махни се, бе, тук.
Ама от нея наследих един голям магарешки будил. Имам и един мъртовчет, който се казва Ибн Ебун Ал Дакел. И той да ти каже голем буклук. Дай да не говорим за това. Искам позитивен да си днес. Да. Хабиби? Да. Моя първи братовчет да. Си мислеше, че името е много тъпо и реши да се прекръсти на Ибн Ебън Ал Ротвайлер. Пробва и това му беше последното Ибн Ебън. Много хора ме питат, какво правя аз тук в България посред зима? Да, какво правиш? Кажи. Сега ще ви кажа хабиб. Какво правиш тук в България? Бягам. Как бягаш, бе? Комшията ме хвана на кълъп с неговия харем. Хубав харем беше, хабиби. Да. 11 лъскави хамили. Най-хубавата хамила се казваше Ками. Усетих, че сърце и слабини не ми дава да оставя хамилата Ками на комшията и реших да избягам с нея в България. Ай, какво? Реших да избягам с нея в България. И? Ай, и тогава моите един болюк смахнати незаконни деца дойдеха всичките деца и ми казаха в един глас: тате, ти си голем буклук. И... Защо така ти говорят децата? Не знам. Твоите деца ти викат: тате, ти си голем буклук. Да, аз съм такъв. Твоите деца? Да. В един глас? Да. Колко деца имаш? 11, хабаме. 11 деца ти викат: тате, ти си голем буклук. И друго, какво ти казва? Храня. Моля? Вика: тате, земи ни с теб. А. Викам: така е, казах, викам. Какво? Защо им казваш така? Не може всички. Ще взема само една дъщеря. Е. Голема красавица. Тази, викам, ще взема тази, хабеби, която изтанцува най-кръшния кючек. Защото няма друг начин да взема общежитие в Студентски град. И сега, хабеби, чакай, бе. Ти искаш да кажеш, че си дошъл да живееш на общежитие в Студентски град. Да. И за да вземеш общежитие, някой трябва да играе кючек. Да. Това не е вярно. А как ще не е вярно, хабиби? Не е. Сега ще покажа как тази моя дъщеря, Стела Ибн Ебън Машала, танцува моя турбохит Хамила. Ай, гледай какви боски има. Чек! Престани, бе! Престани! Това е дъщеря ти! Да. Еми е, като е дъщеря ти, какви боски, какви глупости! Ма тя от първия брак на жена ми... Няма значение първия брак! Това е дъщеря ти! Но синовена, хабиби! За какво извън? Не дей пипай там! Сега, искаш ли ти да пипнеш, хабиби? Не, не искам да пипам там. Хамила, спиш ли добре? Искаш ли ме сраните? На твоя поне подяволите. Обичам тебе, искам Ибн Ебън. Хамила, спиш ли добре? Искаш ли момента, ме срамлите? Какво ми правите вие на мен? Ме поне, ти пееш Астел, танцува кючеци на твоите песни. Обичам тебе. Мен ли? Искам Ибн Ебън. Остави я! Стела, тръгвай!
Устай! Не дай куди след нея! Ах, хабиби! Ах, неговата майка! Значи, уважаеми, като тръгнахме за България, гледам край пътя, ни махат четирима бежанци. Какви бежанци, бе? Черни. Черни бежанци. Брадясали. Брадясали. Окаяни. Окаяни. Смачкани. Смачкани. Животът направо им е Ибн Ебан. Гледам ги и питам. Момчета, за къде сте, бе? Къде да ви метна с хамилата? А те викат, ако може до Герена, разбрали сме с Дели Ороси да играем в Левски, хабиби. Това не са били бежанци, бе, това са футболисти. Викам, футболисти, Дели Ороси е тренер на Левски. Да, Иначе не са бежанци. Ах, неговата майка. Първата нощ, господа, спахме в самото село в пустинята. Пълно с извратени хора, хабиби. Така ли? Любеха се само с жените си. Много извратени. Пита ги, защо похабявате тези хубави хамиле? А те ми викат, какво сме се разбрали? Хамилите само ги мирише. Хабиби, като продължихме към България, се наложи да разчистим пътя край една суха река. Бежанците запретнаха. Не са бежанци, футболисти са. Така ли? Да. Запретнаха ръкави, но аз им викам, не! Не местете онзи камък, че ме е мъчно. Тука направих сефтето. После извиках, не дейте да се чете и онова дърво, че там стоеше майка ми и гледаше. Хабиби. Че кой седеше там? Майка ме. Майка ти или майка и? Майка е. А майка и? Майка е. Тя и майка дойде след това. И каза, кривоглед съм, хабиби. Не виждам добре. Искам да ти кажа. Значи там до дървото седеше майка й. Така ли, хабиби? Да, така каза ти. Да. И после дойде майка. Майка й, не майка ти. Не, майка й дойде. Значи, те ме питаха, хабиби, как така гледаше? И нищо не ти каза. Викам, не ми каза. Само помаха с опашка и ме наплю. Хабиби, в България има много приятели. Например, Слави Трифонов. И му зъннах и му казах онзи ден, Слави, да знаеш, че моята хамила може да носи до 300 кг при 40 градуса жега. И той попита и вика, за какво ми казваш това? Викам да знаеш за август, като тръгнеш да се изнасиш. Здравейте, господин Коелио, искам да ви питам нещо. Искам да ви питам нещо. Искам да ви питам нещо простичко. Как дойдохте от Перник в този сняг? Не съм си ходил, ривириш. Какво значи не сте си ходил? Седнахме да пием с Евгениото по една ракия в петък и преди малко станахме. Голям снег вънка, бе! Сняг, като такова, ривириш, и просто толкова снег. Сега искам в този студ да завържа Емо Чолаков на едно дравче пред BTV да го видя дали ще е усмихнат и позитивен. Пред тебе изненадалите снега. Говорете вече на ти, защото сме приятели. Снега изненадалите. Е,
намериш. Какво означава това? Искам да благодаря на хората, които стават рано сутринта и правят пътечки по тротуарите. Пава Коелю. Добре, ти с какво се топлиш в Перник? Предполагам, там е студено в Перник. Студено е в Перник. С какво се топлиш? С жени. Как с жени, бе? Много е сложно, ривериши. Прибирам се миналата седмица вкъщи. Жена ми да вземе да намери червило по ризата ми. Айде, бе. Лудница. Така ли? Не ме остави на мира. Така като ли? Почна да ми дудне. Искам и аз такова червило. Искам и аз такова червило. Бе, ти с кого ги привличаш тези жени, бе? Пауло, кажи ми честно. Заради това, че си бразилец ли, защото си такава топла кръв, с кого привличаш жените? С такова. Как с такова? Аз не знам. Мятат ми се като такова, защото знаят, че скоро ще остареят. Да знаеш от мене, всички жени одъртяват, с изключение на първокурсничките. Пава Коеля! Бре, ама ти си пък на достолепна възраст, бе. Колко правиш секс, ти я кажи? Колко пъти правиш секс? Еми, когато го дигна, ривериш. И как? Става въпрос за телефона. Дигам телефона и си викам некоя. Добре, а правиш ли жените щастливи? Виж какво, не е трудно да направиш една жена щастлива. Така трудното ли? Е ти да останеш щастлив. Пауло Коелю. Добре, няма ли опасност да сгафиш с некоя мимолетна връзка? Наистина, жена ти е тефана и въобще да стане проблем. Значи, направо мога да оплескам всичко като такова. Ама как ми е да? Сета. Защо? Защото много по-добре е да сереш наметено, отколкото да метеш насрано. Пауло Коелю. Това е бразилска мъдрост. Добре, а има ли си някога понякога проблеми с жени, които не те оставят на мира? Това означава, че си имал. А не бе. Значи на един запой, по време на литературно четене в студентски град, ти знаеш и какви литературни четени има в студентски град? Нямам представа. Това е страш мазало става. Да. И аз се бех омазал. Такова вечер, ама кой свет съм? И при мене идва едно момиче, ривериш. И ми вика, че било бременно. Айде бе. Викам, браво. Викам, ще браво. Бъдете, викам, чудесна майка. Да. Тя вика, господин Коелю, детето е от вас. Да. Аз викам, о, добре, значи ще сте чудесна майка и баща. Бе, кое е най-важното за щастието в една връзка? Рикията. Кое? Ракията. А как ракията е? Защо ракията да е най-важната за щастието в една връзка? А освен нея е важна и съобразителността. Искам да се обърна към жените и да им кажа. Жени, не давайте на мъжете лъжливи надежди. Никога не оставайте празна тенджера с затворен капак на печката. Пауло Коелю. Добре, жените ли мъжете изневеряват повече според тебе? Кои? Кога ти кажа? Но истината. Значи, наскоро в Перник правиха едно социологическо проучване, ривериш. Така ли? Да. Кънчо и Андрей дойдоха в Перник. Те са дошли и са направили... проучим, бе. Те са дошли и са направили проучване в Перник. Еми, кога да правят? Топа не може само голф. А не е ли този стамат? Не, а стамат пък аз. Парван. Кой стамат, хабиби? Парван. Кой парван стамат, е... Той е някакъв лебед. Да, добре. И какво стана? И попитаха... 100 жени. Да. Това да ти ги питат. Кой прави по-добър секс? Съпруга или любовник? Аха. И гледай какви резултати се получиха. Какви? 80 от запитаните са отговорили любовника, а 20 са казали съпруга. Как па една не каза, не знам, бе! А твоята съпруга как е? Аз вече нямам съпруга, ривериш. Как така нямаш? Ми разведах се като такова. А що се разведе? И как що? Щото бех женен. Обаче беше голям зор да се разведа, да ти кажа. Голям какво? Голям зор. Шо? Просто такива мъки. Ще ти дам един приятелски съвет. Ти си ергенче още оба. Фащай си красиви жени. Защо? От тях по-лесно може да се отървеш. Грозната фанели не пуска, братче. Той е, просто е, тая е. Бре, как се чувстваш след развода? Кажи, как се чувстваш? Като такова.
Стари реши, просто след развода с жената, къщата се раздели по-равно. Тоест? За нея остана вътрешната част, за мен е външната. Значи сега си не обвързан. Епа да. Исках да се обвържа с една съседка, ама тя се оказа хомосексуалистка. Гейка ли видиш? Гейка? Гейка. И ми разправя, вика, ония ден ходила на гинеколог. Качива се на магарето, видиш, и гинеколога казал, браво госпожа. Много вагината ви е просто съвършенно чиста, казал. Просто перфектна, казал. Червена точка. Как я поддържате така безупречно, е питала. Комшийката казала, е как я поддържаме, една жена идва 2-3 пъти седмично. Как прекараш свободното си време сега вече, като не си женен? Еми, гледам сериали по интернет, ревириш, и обаче интернета ми е толкова бавен, че доктор Хаус не само куца, ами и заехва, ревириш. Пауло, ти от доста време живееш в България. Да. Какво научи от престоя си тук, би ли ми казал? И научих най-важното житейско правило за българина. Когато видиш некъде да ядат и да пият, приближи се. А ако видиш, че работят, тръгни си тихо, за да не пречиш. Пауло Коелю!